Здравейте хора! Днес съм много щастлив. Току-що получих маратонките на Анди Студио APG и току-що дойдоха и нека да ги отворим. Кутията вече става много яка, като я погледна и направо. Много яка кутията, хора! Направо. Вижте колко як дизайн само куклата на Andy Plays Game. Ето подписът и на двамата, на Andy Studio, на Дани и на Анди. И нека да ги отворим да видим вътре има ли подаръци. Вижте, тук има пожелание. Хей, приятелки, с APG маратонките е време, но няма да учите. Купете си ги, вие ще си го прочетете. Имаме стикери и ето това много яко нещо, което пази обувки. Вижте стикерите колко са яки. Това ма е картичка. Вижте. Това е картичката. Има и подписи от Лина. Много добре. И това мисля, че е плаката, ако не се бъркам. Да, това е плаката. Вижте, огромен е или направи шпагат. Има подпис от самата Лина. Там ги от Дани. И това е много хубаво нещо. А нека да преминем в важното, в момента на истината. Много са хубави. Вижте ги, хора. Вижте какъв дизайн. Смисъл, това е брутално. Вижте какво е яко. И тук, между другото, е много кафяво, много кораво. Ето тук отдолу под метката. И нека да я обуваме. Вътре има такова, извинете. Мамо, помърши. Те мършат парфюм между другото. Много са неудобни. Нека да обърнем другата. Ама то това има у нея белите. Купих се и от сайта на runners.bg и наистина като си ги вземете, като ги отворите, ще бъдете много щастливи. Вижте картичката, плаката. Много яка материя. Вижте. Между другото, плаката наистина е огромен. И вижте. И на плаката няма пожелание, но на картичката има. Но няма да го четеме. Само когато си го купите, вие ще си го прочетете. Има подпис от Лина и това е нещо много добро. Ако Криси още снимаше с тях, ще имаше, да. Подпис от него, да. И това беше за днес. Чао! Да си ги купите. Вижте колко яки. И да, хора. Чао! Между другото, ще покажа ще снимам снимка на Анди и Дани и Лина на Анди Студио и после на Лина в Инстаграм, как ги имам, как съм се ги обул
И това ще бъде нещо много за мен. И чао!